Хера! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, ще посетим Бистришките водопади. Ранна сутрин е едва 7 часа и... Вижте го! Хера! Отивай да спинкаш, айде! Очаква ни дълъг път натам, така че давайте да ставаме и да потегляме. И така, хора, от тук нагоре се намира екопатеката към Бистришкия водопад, от който ни делят 6 км, така че ще бъде доста дълъг път и по-добре да се захващаме, докато не ни напекла голямата жега. По принцип, ако сте по-мързеливи, може да дойдете с оффроуд джип и да се качите с него, а не като мен с кръкомобила. Тук вече имаме доста добра гледка. Аз съм на 16 минути вървене от началото. 300 минута точно. Като догоре ми го дава още 57 минути и 3,8 км. По принцип доста ме е страх от високото. Така че дори не искам да си помислям да поглеждам надолу. Майко мила, погледнете само. И буквално аз живея в този град, който виждате по-долу. Това тук е село Бистрица. Така, както ви казах преди малко, стигнахме и до първата гледка, като тази местност се нарича Софраджик. Тук се намираме на 935 надморска височина и освен това гледката, с която разполагаме, е към 4 града. Дупница, Бобов дол, Кюстендил и Радомир. И не само към 4 града, а и към цели 5 планини. Рила, Верила, Витоша, Осоговска и Конявска. Така че тази гледка наистина си заслужава да я посетите. А сега да не губим повече време и да продължаваме напред, тъй като ни делят цели 3,7 км, ако не се лъжа. И ето докъде стигнахме за 59 минути. Нека проверим колко още ни остава. Както виждате, дава ни го 29 минути и километър и половина. Пускаме отново хронометъра и продължаваме. Времето, за което успяхме да стигнем, е 1 час и 24 минути. Наживо изглежда 10 пъти по-красиво от това, което виждам на камерата. Вау, определено си заслужаваше целият този път.
Гледката е направо невероятна и самата атмосфера направо те праща в рая. А ако се чудите защо съм тук, нека ви припомня. Предполагам се сещате за поредицата виртуално срещу реално. Първият епизод беше на офроуд. Вторият беше на палатки на Бели Искър и там ви попитах коя желаете да бъде следващата дестинация, която да посетя. Та благодарение на това гласуване, вие избрахте тази дестинация, а именно Бистришките водопади. Тук можем да видим карта и легенда за нея. Тръгнах от ето тук, което е паркинга, след което имаме едно, което е местност Дяволската воденица, място за отдих. След което дойдохме на две, както ви казах, това е местността Софраджик. Пише си заслон и изгледна площадка, като реално има къщичка, в която може да застанете случайно, ако завали или просто желаете да сте вътре. 3. Местност Ветрен камък, после 4. Пиличик, което е място за отдих, това беше една малка беседка, след което е 5. Местността Черната скала, след което имаме 6. Влашка бара, място за отдих и 7, където съм аз в момента, Бистришки водопад. Съвсем малко по-нагоре има място за отдих, което се нарича Мала река. Ако продължим още малко нагоре, ще стигнем до местността Егречището. Ако продължим още доста нагоре, ще стигнем и до Самоковището. А ако стигна до последната точка, която е 13, това са природният феномен морените. А нагоре продължаваме към хижа Иван Вазов и 7-те Рилски езера, което разбира се ще ми коства доста повече време. Но аз на Рилските езера вече имам влог, така че няма смисъл да го снимам отново. А сега, нещото, което искам да направя най-много, да извадя лаптопа от раницата и да включа някоя игра. Знаете каква е идеята на тази поредица? Да игра игри на места, на които никой друг не е. А докато се изкачвах насам, ми хрумна една страхотна идея как мога да включа още повече вас в тази поредица. Освен че ще изберете следващата дестинация, като отново ще има линк най-горе в описанието, където ще може да гласувате. Другото нещо, с което искам да ви включа, е да накарам и вие да се включите. Като, ако желаете, може да ми изпратите снимки в Instagram профила ми. Но не какви да било снимки, а снимки, на които вие играете, на места, на които предполагате, че никой друг не е играл. Ако има хора, които се включат към това нещо, ще добавя снимките в следващият епизод. Огромно съжаление, играта, която исках да включа тук, беше GTA 5. Само че забравих да й направя апдейта, защото знаете, че пуснаха ново DLC и сега не ми дава да я включам. Така че ще избера друга игра. И така, играта, която ще цъкаме сега, е Къмпинг Симулатор. Помните предният път направихме този лагерен огън и тази палатка. Сега, за да минем туториала обаче, имаме да вземем още неща, въпреки че аз вече ги бях взел. Знаете, направих нов лагерен огън и тогава стана. Това отстрани ми е пречело. Така. Добре. Сега вече можем да сложим този чайник отгоре. Чакайте, ще си го взема. И ще го поставя отново. Малко наобратно, ама нищо. Оставено. Сега да спим, докато не стане сутрин. Аз се чудя защо спия и не става сутрин.
Мале, то тук времето минава по-бавно, отколкото в реалността. Кълна се. А, най-накрая. Не мога да повярвам, сега трябва да закуся. Ще ям от готовите неща. И да пинем една вода. Опала. Чакай. Да си взема палатката, сериозно? Как става тази работа? О, не. Ще трябва да се изнеса от тук. Толкова бързо. О, супер. Останах бездомен отново. Искам да сляза там долу. А, трябва да отида ето на там. Супер. Охо, ново място за лагер. Като тук имаме опасности и за мечки. Трябва да направя капан за мечка. Айде, правим го. Така. Ще го поставя ето тук. Трябва да накарам мечката да излезе. Олеле! Майко! Майко! Да, се хванах. Майко хванах! Майко хванах! Добре, сега трябва да се махна от тука. Смятам до тук да приключвам с играта, защото вече играя от близо половин час. И освен това, батерията на лаптопа започва да пада. Така че най-вероятно ще продължим с тази игра в следващия епизод. И така, хора, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е било интересно, защото за мен беше адски изморително, но пък съм адски доволен от това, което направих. Ако искате да гледате още подобни епизоди, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.